Здравейте, приятели! Аз съм HeroBaby и това е вторият епизод на CS 1 и 6. Сега съм тук в един сервер, дето рандом сервер. Аз сега съм Волка. Секунда. Добре, тук има музика. Мисля, като бият някой. То защо... убил го е! Не знам сега дали ще се чуя. Ама и те ще го направя по-тихо да е. Не знам дали ви ще го чуете. Добре. Някаквито те са хили. То с кафе. Добре. Защо не можа да го убия? Защо се надразните? Дразни ма нещо звука. Добре, то с как ма босна така. Взехме 29 демидж. Сега ще го направим. Копелен циган. Добре бе, аре. Ще ме намаля. Много. Защо е това класно това нещо? Добре, ей ти. Поне аз го чувам много силно, не знам ви как го чуете. Взехме 20 демидж с един куршум. Сам набих демиджа, бе. Така е цигана. Аре бе, как ще ме убиш, бе, човек? Бе, бах ти батарата, че. Направо трагедия. Трагедия, значи те са двама и ние сме двама, аз съм само с един кил, пак съм убил два пъти. Просто страхотно. Добре, направо тръгвам тук из кашоните. Така да ни срещна някой. Циганен така. Това си лабиринта става. Аре. Където? То смучи. Аре бе. То са само бе. Мъгъй. And fight. Добре. Къде то стиганин са? Много добър. Малко ще слеем петрица. Готово сега. Ще ме уби, бе. Взимам демидж от брат. Как няма да го убия, бе? О май гад, мири, бе. Сега. Още малко ще осля. Ето. То сега не сега отидеш, бе. Ти биш направо невъзможно. Уига. Къде е този циганин, бе? Мри, бе. Сега го цепнах този циганин. Где си е циганин? Го е. Тук е циганин. Браво е. Това ми пише браво. Айде, мри, човече. Айде. Това го направих на гъс.
Защо не мога да взема демидж, брат? Майко... Що не мога да взема демидж, а? Да, трябва. И... Добре, ще му тръгне така. Ще му влезе. О, взехме демидж. Ще мина сега така. Крашоници. Се надявам да срещна някъде това. Циганин его е! Мри вече! И така. Его. О, 28 демидж. О, хедшота, човек. Хедшота. Аре бе. Виж го това циганен са. Не мри бе. Много добър е, Гущериньо. Гущериньо. Его това циганен. Ще ми наби демиджа. Това циганен, аз го видях. Аз му набих демидж. Сега той избяга. Гледай. Го влезе и така. Излезе циганен. Армируе! Добре, приятели, тише за епизода. Надявам се да ви хареса. И ако искате да правя още епизоди на тази игра Admech CS06, пишете в коментарите, може да се абонирате, може да харесате клипа.